Според статистиката, в обществения сектор получават средно 990 лева, а в частния 1015 лева. Най-високо средномесечно трудово възнаграждение през четвъртото тримесечие на миналата година са получили наетите в дейностите култура, спорт и развлечения, селско-горско и рибно стопанство и образование. По размер на средната заплата през четвъртото тримесечие на 2018 година област Разград е на 8-мо място сред областите в страната. Наетите лица по трудово и служебно правоотношение към 31 декември в обществения сектор са над 8000, а в частния почти 17500. В структурата на наетите лица по икономически дейности в края на 2018 година не се наблюдават съществени изменения спрямо същия период на предходната година. Най-голям е относителният дял на наетите лица в дейностите преработваща промишленост 26,6%, търговия, ремонт на автомобили и мотоциклети 13,7% и образование 11%.